Здравейте на всички абонати, които вече сте се включили в този канал. Това е канал с преработки. Най-напред да кажа, не е задължително да практикувате всяка една от преработките и не е задължително всяка една практика, преработка да отговаря на вашите нужди. Четете ги, има разнообразни практики, четете заглавията, която ви откликне и която смятате, че имате нужда там да преработите. Разбира се, с нея ще работите колкото ви е необходимо. Направила съм го този канал да е удобен по всяко едно време, когато пожелае този, който работи със себе си, всяко време да има достъп до тези преработки. Това са преработки, които аз лично използвам със себе си, с клиентите, с които работим. И смятам, че така е за някой е много по-удобно. Много хора се притесняват дори да застанат срещу консултант, терапевт и някой да ги гледа, докато говорят за болешките си, страданията си, блокажите си, страховете си. Дори да работим на лична консултация, не пречи да си ги практикувате видеята, които сметнете за необходими. Старай се в този канал да има най-различни преработки, за да може, като те са подбрани според опита, който имам, хората, с които работя и съм работила до този момент. Аз каквито преработки със себе си съм преработила, защото смятам, че е необходим такъв канал. Какво друго? Ако имате въпроси някакви свързани, ако възникват някакви въпроси, докато практикувате някои от практиките, разбира се, споделяйте ги или в лични съобщения или долу като коментари под видеята. Умишлено съм блокирала коментарите на този канал, тази група, за да не затлачваме хронологията, да има само видеа. А със всеки един от вас имаме лична връзка по Viber, по WhatsApp, Messenger, Skype с някой. Така че има къде да зададете въпрос, който възникне. Работя и се срещам с хора талантливи. Изключително способни, изключително талантливи. Със сигурност сте и вие такива, които се включвате към този канал. Най-напред, за да се развият способности и таланти, да се активират, ние трябва да се освободим от всичко това, което ги блокира. Било то страхове, било някаква древна памет, стара памет от детските ни години тук, или от минали въплъщения. Всичко това, което блокира нашето израстване, нашето развитие, упражняването на талантите ни и проявяването на талантите ни, се старая да го представя като преработки на този канал. Вече сами ще преценявате от коя преработка имате повече нужда, с коя преработка да поработите повече. И така, не сме насочени към това да развиваме способности, да вдигаме енергията, специално тук в това видео, на този канал. Нямам такава насоченост да събуждам таланти, да активирам таланти. Те сами се проявяват, когато няма какво да им пречи. Дори човек да е проводник тук, да е работник на светлината, медиум, проводник, буквално канал,
Не е задължително дори да работи с хора. Достатъчно е да просто да бъде това, което е, да изчиства себе си, да освобождава, да терапевтира себе си от всички онези кармични възли, негативна памет, кармични страдания, болешки, които носим. С две думи, всичко това, което блокира ние да бъдем чист, прекрасен, хармоничен проводник и работници на светлината. Абсолютно всеки един човек е проводник. Смея да твърдя. И за да си такъв проводник, канал, медиум, не е нужно да правиш нещо специално, не е нужно дори да работиш, не е задължително дори да работиш с хора, но е задължително да се поддържаш чист канал, т.е. да си терапевтираш травми, да си терапевтираш блокажи, да си пречистваш, изгаряш карма по подходящ и изискващ начин. С молитви карма не се пречиства, нали? Да не влизаме там в тази тема. От нас си иска да сме чисти, както се нарича в скрижалите на Тод, деца на светлината. Защото ние, идвайки от светлината, наше задължение е да държим тази чистота чиста, тази светлина чиста. Не специално да правим нещо, да хванем някой за ушите, там каквото и да е да го терапевтираме или пък да му помагаме. Не. Имаме отговорности към себе си най-напред. Да се лекуваме, терапевтираме и психически, и енергийно, емоционално, и медицински, и телесно, и духовно, и така нататък. Това ни е нашата отговорност като хора дошли тук. Накратко казано, тъмнината да я превърнем в светлина. Някои от видеята, някои от преработките на канала са с лечителска насоченост. Това не означава, че ще заменят медицината, обикновената, нормалната медицина, която има за задача да лекува тялото. Просто практиките работят на емоционално ниво, психологическо ниво, енергийно ниво и подпомагат процеса, който, примерно, ако ви се налага да лекувате нещо, извинявайте. Ако се налага да лекувате нещо, разбира се, продължавате и се консултирате с медици, но тези практики помагат значително изначално първичната причина, която е да се премахне и да се отработи. Разбира се, ще има странични ефекти, докато се преработват определени неща. Ще има дискомфорт. Това не означава, че практиките са ви навредили. Негативите не излизат плавно, какъвто и негатив да е. Ментален, психически, психологически, енергиен, емоционален. Не излизат плавно и красиво. Затова, за тези, които не знаят, задължително ще има някакви странични ефекти. Това не означава, че трябва да спрете да правите практиката и да преработвате това, върху което работите. Разбира се, ако ви идва в повече този дискомфорт, който ви е създаден, може да си починете, може да го оставите, да оставите едно известно време, да отминат тези странични ефекти и тогава пак да си продължите с практиката, с която работите. Ако има някакви въпроси, моля, споделяйте ги тук по това видео. Ще се постарая да отговоря на всеки въпрос. Добре дошли на канала и приятно терапевтиране. Чао, чао!